Уважаеми представители на управляващия орган, драги гости, имам удоволствието да открия всъщност финалната конференция, посветена на изграждането на Център за компетентност по инфекциите и инфекциозната имунология. Това е една много важна област всъщност, тъй като е посветена на предизвикателствата на нашето съвремие и затова всъщност беше толкова изключително важно за нас да получим своевременно тази финансова подкрепа, за която сме безкрайно благодарни. Благодарение на нея всъщност изградихме модерни лаборатории, вие ще чуете след това кои и как, но лаборатории на европейско ниво, лаборатории, които ще ни служат като визитка, когато представяме центъра в чужбина. Тези лаборатории бяха оборудвани с най-съвременна апаратура и с възможност за извършване на изследвания на световно ниво. И в тях имаме топ специалисти, специализирани в най-добрите лаборатории на Европа. Така че всичките тези компоненти всъщност са голямата заслуга и големия принос на този проект. Сега ще чуете ръководителите на основните направления, а преди тях един обзор върху приоритетите на този център за компетентност, представени от менеджера на проекта, професор Николова, с изключителни заслуги за успешното го финализиране, надявам се. Така че първо тя ще представи обзор, след това ще чуете ръководителите на направленията, като ще чуете какви огромни възможности получихме за идентификация и анализи на циркулиращите в страната патогени, вируси, бактерии, паразити, патогенни гъбички. В първия доклад, във втория ще чуете за тези уникални генетични изследвания, които станаха възможни благодарение на Центъра за компетентност. Тези генетични изследвания на нарастващата микробна резистентност, която е един от основните заплахи на нашето съвремие. В третия доклад ще чуете за модерните имунологични проучвания, които бяха извършени. След това ще чуете за създаването на биологична банка с клинични проби и идентифицирани в нас патогени. Тук са и нашите партньори от Ветеринарно-медицински институт и от Института по микробиология към БАН. Ще чуете по две презентации от тях. От Ветеринарно-медицински институт ще чуем доцент Розова с детекцията на идентификацията на неколерни вибриони в морски води и доцент Симеонов за детекция на причинителя на гутреската в преживни животни. От Института по микробиология към БАН също имаме две презентации и те са на професор Данова за пробиотичните бактерии в борбата с патогените и на главен асистент Илиян Манойлов, който ще представи конструиране и изпитване на ваксини. А след това ще имате възможност да задавате въпроси и да направите вашите изказвания. И преди да дам думата на лекторите, още веднъж искам да изразя нашата обща благодарност. Днешният ден е празник за нас, празник увенчаващ 65-месечните усилия на целия екип, за да имаме едно ново ниво на изследвания, на едно европейско ниво на постигнатите резултати, свидетелство за което е огромният брой научни публикации в най-реномираните световни журнали. И така, първо има думата професор Николова, заповядайте. Благодаря, уважаема Христова, уважаеми гости, представители на управляващия орган, скъпи колеги и приятели. Наистина е днес важен момент и е вълнуващ. Аз самата много се вълнувам, защото 65 месеца всички заедно работихме и постигнахме нещо много голямо. И
не само материални са измерени, те наистина са огромни на това, което постигнахме, но чисто човешки план, мисля, че ние претърпяхме едно изключително развитие като колектив. Спомнете си как започнахме, неуверено, така с колебания, дали това ще се случи изобщо. И как израснахме за тези 5 години, как се научихме да работим заедно и да вярвам в осъществяването на своите идеи. И тук е място да благодаря на човека, който също се подтикна за всичко това, по своя си начин. Съм сигурна, че без него нямаше да сме тук сега. До сегашния предишния директор, професор Картаджиев, и бъде ръководител на проекта. Така, каква беше идеята? Идеята беше в далечето 2016 вече, когато за инфекциозни болести почти не се говореше, но само експертите виждаха предизвикателствата. Вече имаше данни за нови възвръщащи се инфекции, нарастваща микробна резистентност и един нов феномен, преждевременно устаряване на имунната система, на което нашият отговор, нашата идея беше да осъществим трансфер на данни от фундаменталните изследвания към медицинската практика, за да можем да отговорим на тези нужди на индивидуалното обществено здраве. Разбира се, подбрахме партньори, които идеално да ни допълват и да ни дадат възможност да осъществим най-пълен обем на тези отговора на тези предизвикателства и работихме съвместно и много успешно с Националния диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт, с колегите от Института по микробиология, Стефан Милов Камбан и отделението по клинична микробиология на Медицинския институт на МВР. Общото финансиране на проекта беше на стойност почти 24 милиона лева, като огромната част от средствата бяха посветени на строително-монтажни работи, в нашия случай предимно ремонт и обновяване на лабораторни помещения, оборудване с съвременна техника. Виждате 68% от целия бюджет и относително по-малки части за реактивни материали и персонал, обучение и обмяна на опит. Към момента верифицираните отчетени средства са над 16,5 милиона, но реално договорените са над 23 милиона, които смятаме, че в крайна сметка ще бъдат верифицирани с очаквано изпълнение на 90% на проекта. Какви са резултатите? Вече разполагаме с две уникални за страната лаборатории с трето ниво на биологична защита с работа с особено опасни бактерии и вируси. Две лаборатории за молекулярно-генетичен анализ с целогеномно секвениране на вируси, бактерии, причинители на паразитози, експертна лаборатория за електронно-микроскопски морфологични анализи, експертна лаборатория за комплексни имунологични анализи и биологична наука, съдържаща уникални микробни щамови материали, човешки и животински произход и, разбира се, учебен, обновен учебен център, защото учебната дейност неминуемо съпътства нашата научно-изследователска дейност. Тук е малка част от апаратите, които обаче са ключови за нашите дейности. Виждате капилярен секвенатор с система за бърза идентификация на микроорганизми, секвенатор е ново поколение за малки и големи или ново, трансмисионен електронен микроскоп, флуоресцентния клетъчен сортер, 19 параметров и редица други високочувствителни апарати за високочувствителни имунологични анализи. Но това, което е най-хубаво за мен е научният екип. Към 80 души близо работиха по научните проблеми на проекта. Като наред с водещите учени имахме 14 млади учени до 34 години и 53 изследователи, технически персонал, работещи в подобрена среда, от самарите хора, които наистина от началото на проекта за тези 5 години се увеличиха, много хора, които се надявам, че по-голямата си част ще останат с нас. Сега по трите
основни направления на научната дейност. Ще чуете подробни доклади, аз няма да говоря. Това са идентификация на анализи на циркулиращите в страната патогени, проучване върху лекарствената резистентност на различни патогени микроорганизми и характеризиране съответно на имунния отговор срещу патогените. Както каза професор Христова, резултатите ни се измерват преди всичко с научната реализация. Имаме 70 публикации, още 3, които са в процес на лицензиране и публикуване, 25% от тях в разписание от рамки 1. Но наред с това ние сме обърнали поглед вече все повече към практическата реализация на научните идеи и имаме готови 78 нови продукти, услуги, които Центърът за компетентност има готовност да предложи. Говорим за бъдеще, защото Центърът за компетентност не е някаква самоцел. Това е една структура, която ще продължи да се развива, да се утвърждава и ние трябва да я защитим. И вече мислим за бъдещето. Разбира се, ние продължаваме да работим преди всичко като национална институция, разработваща стратегията за обществено здравеопазване, съответно в сътрудничество с Министерството на здравеопазването, с международните европейските институции. Търсим все по-широко международно сътрудничество с научни проекти. Фонд за научни изследвания вече ни е постоянен източник на средства. Само тази година имаме сега за новия период 5 спечелени проекта, но все повече гледаме и към партньорство с бизнеса под различни форми на този етап на ефективно сътрудничество и евентуално по-нататък на стопанска дейност. И тук така просто съм нахвърлила някои основни дейности, които биха представлявали интерес по-нататък за стопанска реализация. По първото направление, създаването на бази данни за микроорганизмите в околната среда, разполагането с методи за тяхното идентифициране, възможността за така баркодиране, т.е. дефиниране на промишлени вакцинални щамове, разполагането с референтни щамове за външна оценка на качеството в областта на диагностиката и ваксинопроизводството. Това са услуги и дейности, които биха заинтересували редица представители на малки и среден бизнес. По второто направление, актуалните данни от систематичен анализ на отпадни води, разработването на бързи тестове за откриване на критични механизми на резистентност, разработването на терапевтични протоколи за справяне така с нарастващата антибиотична резистентност, оценка на антимикробна активност на нови лекарствени продукти и дезинфектанти. Всичко това са продукти, уникални услуги, които ние бихме могли да предлагаме по отношение на имунния отговор. Става въпрос за методи за комплексна оценка на локалния системен имунен отговор, за възстановяване на продуктивния имунитет, оценка на имунотерапевтични модулиращи препарати, идентифициране и конструиране на имуногенни епитопии, разполагането с животински модели, в това число колонизирани, което запазя модел на колегите от Института по микробиология, би заинтересувало съответно редица биотехнологични, фармацевтични компании, производители на диагностични тестове и така нататък. Разбира се, не трябва да пренебрегваме и нашата учебна дейност, възможността да предоставяме специализирани курсове за квалификация, да развиваме докторски програми, обърнати към бизнеса, извършването на експертни оценки и така нататък. Като илюстрация на тези възможности, в момента вече имаме 4 изключени, 5 практически ще се подпише днес и утре, актуални договори за ефективно сътрудничество. Един от тях е с геномния център, с медико-диагностична лаборатория геномен център. Става въпрос за детекция на лекарствена алергия. Имаме с биотехнологична компания оптимизиране на методи за обработка и концентриране на серуми и анализ на цитокини от тях. Това проект е насочен
изследване на генни детерминанти на антимикробна резистентност в речни проби по направление 1 със служение Биотермтус, проучване действието на хомеопатични препарати. Последният, който е вече с канадска компания за производство на диагностикуми и завършен лабораторен контрол. Там ще имаме характеризиран изолиране на микробни щамове за тези цели. Така че това е вече нашият девиз може да бъде, че не само генерираме идеи, ние генерираме, за да ги осъществим и следващите години, всъщност посоката ни ще е направим. Сега ще дам думата на колегата, който по-подробно ще говори по библиотеката от целите лекции по първо направление. Уважаеми професор Христов, уважаеми колеги, уважаеми представители на председателския орган, имам честа да представя само есенцията от много работа, която е свършена по работен пакет 1 за идентификация на патогени. Първият тест за Националния център това беше пандемията от COVID-19, при което официални данни починаха над 38 000 души. В тази връзка първият идентифициран случай на 8 март беше идентифициран в лабораторията по грип и ОРЗ, която до този момент са изследвали над 100 000 проби за този период. След това тази лаборатория извършва рутинни изследвания за 12 респираторни вируса. Извършена е мащабна работа по секвениране на SARS-CoV-2, при което бяха секвенирани над 24 000 вирусни изолата и 21 000 секвенции за геномното секвениране вече са публикувани в световните бази данни за респираторни вируси GSAID. България е сред страните с високо покритие за проследяване на циркулиращите варианти на SARS-CoV-2 и се намира в горната граница с 13 секвенции, с 13 секвенирани изолата на всеки 1000 случаи. На сайта на Националния център се публикуват регулярно вирусните варианти, които циркулират от текущо изследване. Те се публикуват на български и на английски език, така че могат да бъдат в услуга на общественото здраве, както в България, така и по света. Има няколко модела към Националния център по заразни паразитни болести. Един от тях е отдел по вирусология с 6 лаборатории, включително лабораторията по хепатитни вируси, морбили паротитрогола, клетъчни култури, инфекции, онкогенни вируси, национална референтна потвърдителна лаборатория по КИП, ентеровируси и грип и ОРЗ. Лабораторията за хепатитни вируси анализира и секвенира основните вируси, които циркулират в страната, включително хепатит Б, доказани генотип Д, за хепатит С са доказани субгенотипите А, Б и 4D и хепатит Е, включително няколко генотипа от субгенотип 3. Лабораторията за морбили е установила няколко нови генотипа за страната, включително P3, D8 и H1. Установени са, че около 1% от изследваните проби се установява паротитен вирус и в лабораторията са установени 6 случая на Mpox, доказани при 6 пациенти мъже на възраст между 29 и 44 години. В лабораторията по клетъчни култури, инфекции и
патогенни вируси се повиши значително капацитета на лабораторията. Изследвани са изолати от ксила планети, за антитела, секвениране вируса, секвениране щама на ксила и са установени генотипове, които бяха характерни за епидемията в Холандия и Дания. Националната референтна лаборатория по ХИВ установява циркулиращите в страната HIV-1 типове, като може да се види на слайда, че те са различни при мъже и при жени и доминират различни циркулиращи варианти сред различните трансмисионни групи, включително хетеросексуални, МСМ и венозни наркомани. Идентифицирани са трансмисионни мрежи за предаване на този вирус сред популацията. В лабораторията на вируси са изследвани огромен брой проби от много вируси и вируси, установени са различни генотипове. Дентеровирусите, изследват се остра бяла парализа и други ентеровируси. Отделът по микробиология има 7 лаборатории, включително лабораторията по микози и сепери, черепни инфекции, патогени, коки и дифтерия, особено опасни бактериални инфекции, калежово-векторно преносими инфекции, листелии и лептоспири, лабораторията по туберкулоза, контрол и мониториране на антибиотичната резистентност и лабораторията по молекулярна микробиология. Извършваме пълно целодневно секвениране на бактериални щамове, при което са открити нови щамове на те познават до сега бактерии, идентифициране нов вид към род Протеус с неговия пълен геном, чрез секвениране с хибридна технология от два вида секвенатори, Illumina и Nanopore. Изследвани са гонококи и, както знаем, говоренията се увеличава в света, както и в България. Изследва се антибиотичната резистентност и се извършва епидемиологичен надзор и типизиране на тези патогени. С помощта на Монитор, който е валидиран и акредитиран в Националния център по заразни паразитни болести, в Националната лаборатория за контрол на бактериални инфекции са изследвани над 1500 причинителя до момента, като с тази технология се съкращава изключително много времето за идентификация от 72 часа на 24 часа. За първи път беше секвениран геномът на БЦЖ ваксината в страната. Секвенцията е депозирана в генетичната банка GenBank. Идентифицирани са нетуберкулозни микробни бактерии. Националната референтна лаборатория за туберкулоза с помощта на Монитор са идентифицирани различни нетуберкулозни щамове. Извършва се молекулярно епидемиологично изследване на патогени, предавани по храни и воден път, хуманно и ветеринарно-медицинско значение за съвременен интегриран продукт. Също така с Монитор и с бърза диагностика посредством лабораторния метод план. Извършва се и генотипово анализиране на Бордателия пертуси и ние знаем, че в момента коклюша набира сила. Бордателия пертуси е причинителят на тази пчелно заболяване. Идентифицират се и се анализират разпространението на Streptococcus pneumoniae, като в този анализ са идентифицирани различни серотипове. Извършват се изследвания на български изолации от Клоцела и Франчипел с помощта на Монитор. Установени са такива патогени от род Клоцела и Франчисела.
помощта на Малдитов е извършено първото мащабно проучване на неполярни региони за българската черноморска акватория. Изследва се и динамиката на вирусния товар на SARS-CoV-2. Установено е, че вирусният товар на SARS-CoV-2 се различава при различно протичане на заболяването, съответно лека форма, умерено тежка и тежка форма на COVID-19. Отделът по паразитология има 3 лаборатории, включително диагностика на паразитозите, Национален консултативен кабинет по паразити и тропически болести и лабораторията по зоонозни трансмисивни паразитози. Идентифицира се и се анализират паразити и молекулярна епидемиология на паразитозите. Изследван е огромен брой паразитни проби, като са установени някои доста неприятни паразитни причинители, включително Пневмоцистис Plasmodium species, Trichomonas, Leishmania, Toxoplasma, Giardiaza, Cryptosporidium и Trichinella. И накрая завършвам с този слайд и да си припомним, че от своето основаване преди повече от 100 години, 1881 година, Националният център винаги е на първа линия в борбата с инфекциозните заболявания. Здравейте, колеги, уважаема професор Христова, уважаеми представители на управляващия орган. Ще ви представя накратко най-важните постижения в работен пакет 2. На първо място, защото всъщност се спряхме на това направление. Антимикробната резистентност, както знаете, вече е водеща причина за смърт с много повече смъртни случаи от, например, тези на СПИН и от малария. И това е едно проучване от миналата година в едно от най-престижните списания в Lancet. Установява се, че 5,2 милиона смъртни случаи по целия свят всъщност са асоциирани с антимикробната резистентност, като 1,27 милиона са директно свързани с антимикробна резистентност, т.е. тя директно причинява смъртта на тези пациенти. За Европа също случаите не са малко, порядъка на 35 000 смъртни случаи. Това е съизмеримо и дори повече от леталните случаи в причинени катастрофи, например. И за съжаление България е една от водещите държави по консумация на антибиотици, съответно по резистентност, регистрирана резистентност. Така че виждате колко е важно това. Само през миналата година Европейския парламент издаде един регламент, чрез който всъщност антимикробната резистентност вече е сред трансграничните заплахи, т.е. тя е разпозната като трансгранична заплаха за здравеопазването в целия Европейски съюз. Така че този регламент трябва вече да бъде въведен да се спазва от всички държави. Отделно не е малка ролята и на транспорта на животни, които също се асоциират с пренос на антимикробна резистентност. И виждате, дори само този месец Европейския център по контрол на заболяванията проведе едно проучване именно за заплахите от трансгранично предаване на мултирезистентни бактерии. Именно поради тези неща, които споменах, нашата работа се фокусира върху антимикробната резистентност и по-специално по-всеобхватния подход, наречен едно здраве, в който се обхващат всички видове инфекции, бактериални, вирусни, гъбични, паразитни, разпространението на антимикробната резистентност в средата и в тясна колаборация с колегите от ветеринарния институт провеждаме и проучване на резистентните бактерии по животните. До сега, допреди няколко години, антимикробната резистентност и надзора, свързан с нея, се провеждаше чрез класически
клиничните методи, провеждане на антибиограми, биохимия и така нататък. Но тенденциите са вече този надзор да премине изцяло към геномен такъв, а именно с секвениране на целия геном на бактериалните и инфекциозните щамове и откриване на временно механизмите на резистентност именно чрез този подход. Във връзка с това, в този пакет бяха използване на семената от много поколения листите на картинките, тъй като е необходима доста изчислителна мощ за тези анализи. На долната картинка са показани няколко работни станции, компютъри, които успешно се използват за тези биоинформатични анализи. По отношение на мултирезистентните бактерии, в течение на проекта успяхме да секвенираме над 250 мултирезистентни щама, като 110 от тях вече са депозирани в световните ген банки и могат да бъдат проучвани от учени от цял свят. Включително тези бактерии включваха щамове, които бяха резистентни на антибиотици от последно поколение, въведени едва през последните 2-3 години, а някои дори липсващи в България. При тези анализи бяха установени генетичните детерминанти на резистентност, мобилните генетични елементи, които пренасят всъщност тези генетични структури, клоналната структура на тези щамове и на последно място епидемичния потенциал, който допринася за инфекциите, свързани с тези резистентни бактерии, а именно вирулентни фактори, фактори на патогенност и някои други детерминанти. Част от тези анализи включваха откриване на епидемични зрелове от мултирезистентни бактерии. Виждате тук един такъв анализ, чрез който бяха установени два епидемични взрива, съответно с локализиране на картата. Бяха открити няколко нови гени за резистентност, като един от тях беше, например, ИМ100, който предразполага микроразвити към резистентност към цял клас антибиотици. В връзка с това също така получихме възможността на комбинация от антибиотици, които да бъдат успешно използвани при мултирезистентни и екстензивно резистентни щамове. Така бяха получени 9 антибиотични комбинации при мултирезистентни щамови клепсиела пневмония. Това е един патоген, който най-често се асоциира с вътреболнични инфекции и беше установено, че от тези комбинации най-така благоприятен ефект има меропененген термицин и холистин рифампицин, които могат да бъдат успешно използвани при такива щамове, които не се подават на терапия с стандартните антибиотици. Клострадиоден дефицит е един бактерий, който, знаете, се асоциира с антибиотично свързана диария. Той самия е мултирезистентен, може да се лекува само с един или два антибиотика и свръхупотребата на антибиотици по време на COVID-пандемията се доведе до едно много сериозно разпространение на този патоген в болниците и до момента има някои пациенти, които все още не могат да се излекуват от престоя си в болницата. Именно поради тази причина се спряхме да видим клоналната структура и клъстерите, филогенетични клъстери, които циркулират в българските болници. В това проучване бяха включени и немалък брой пациенти с COVID, 20 от 39. Установени бяха два основни клъстера, в които единият беше високо рисковия тип ST1, в който попадаха и по-голямата част от COVID пациентите. Вторият тип ST3 беше разпространен само в 3 от 7 болници и при него всъщност са установени обаче повече гени за резистентност. От лабораторията по чревни инфекции, също там стана дума в предходната презентация, проведени са целогеномни анализи върху един от основните чревни патогени, Escherichia coli, Salmonella и Shigella campylobacter. Публикувани са най-малко 5 статии и също така са установени гени резистентността при клострадиоден дефицит в пика на COVID-пандемията. От лабораторията по туберкулоза беше въведен метод за едновременно определение на минималните инхибиращи концентрации към 12
средства. Това, знаете, при туберкулозата е доста сложен подход, тъй като е изключително важно да се открият оптималните антибиотични комбинации, които биха свършили работа например, при пациенти с мултирезистентна туберкулоза. Освен това са открити и редки молекулярни генетични носители на резистентността чрез целулярно стимулиране. Във връзка с това са синтезирани 77 мултирезистентни щама, като всички от тях са били с генотипа SIT41. Виждате двете публикации, които са публикувани на тази тема. Преминаваме към сексуално предаваните инфекции. Става дума за голококите, които набират сила през последните години, но с тази си експанзия те също така стават все по-резистентни на стандартните антибиотични терапии. В това проучване пилотно са изследвани няколко щама чрез силовидно циклиране и са определени генетични детерминанти, като се наблюдават все по-нарастваща честота на мутациите, асоциирани с резистентност към третогенерационни енцефалоспорини, който в момента е терапията за избор на тези инфекции. Един друг често срещан патоген при сексуално предаваните инфекции е микоплазма гениталиум. Тук отново чрез молекулярни генетични анализи са установени мутациите, свързани с фенолонова и макролидна резистентност. Това са двата класа антибиотици, които най-често се употребяват при тези инфекции. И отново във връзка с свръхупотребата на макролиди по време на COVID-пандемията, над 50% от щамовете се оказват резистентни на този клас антибиотици и е необходимо да се използва клас антибиотици, който е за втора линия на терапия. По-нататък ще се спра на пилотните изследвания, свързани с проби от околна среда, чрез метагеномика и на най-съвременните подходи за изследване на гени за резистентност в средата. Само преди една година Европейската комисия започна преговори, в момента е на етап препоръка за изследване на проби от околна среда и най-вече от пречиствателни станции за детекция на COVID и гени за резистентност, като се очаква през следващите години тази препоръка да стане вече директива и да се въведе официално в всички държави. Ето защо ние изпреварихме събитията и в колаборация с Сдружение Биокампус, които помогнаха за набирането на пробите и финансираха част от консумативите за това изследване. Изследвахме 8 проби от две точки по течението на река Искър, в които в течение на 2 месеца, като беше експертирана ДНК и положена на метагеномен анализ. Това са съвсем схематично представени основните класове антибиотици, за които откриха гени за резистентност и съответно различните видове механизми, които в тези кръгчета са показани с съответно големината на кръга, показва броя гени в съответния клас. Един друг нетворк анализ, който също се използва в тези анализи, е да се асоциира конкретна група гени за резистентност към даден микроорганизъм, който се намира в пробата. Това е доста така сложен анализ и изисква доста компютърна мощност, но виждате установените микроорганизми, няма да се спирам подробно. По-нататък продължаваме с проучванията, които са проведени при вируси. В лабораторията по ХИВ са изследвани над 1000 лица с ХИВ, при които са на антиретровирусна терапия и са установени резистентните мутации, които биха затруднили лечението на тези пациенти. Това са мутации, асоциирани с над 6 различни класа медикаменти, както и към 3 нови такива. Виждате колко много различни мутации са установени, но като цяло процента е нисък по порядъка на 1-2%.
Също така са установени групите, таргетните групи пациенти, които засегнати от тези мутации в вируса, като се наблюдава една динамика с установени най-преобладаващи групи такива пациенти и по региони също така преобладаване на тези мутации. Става дума за преживителите на хепатит Б и хепатит С. Няма да се спирам подробно на тях. В лабораторията по хепатит са изследвани серумни проби от над 700 пациента с хепатит Б и съответно с над 100 пациента с хепатит С, като за цел геномно секвениране са подбрани 52 хепатит Б и 41 от хепатит С. Установени са най-различни видове мутации, свързани както с неуспех на ваксинно имунопрофилактика, така и с лекарствена резистентност. По-нататък продължаваме с отдела по паразитология и биологическа медицина. Те са изследвали един много важен патоген, асоцииран най-вече с имунокомпрометирани пациенти, като той се установява в много голяма част от HIV-позитивните пациенти и в немалка част води до усложнение и инферилитет. Това е пневмоцити и жировеси. Отново, поради свръхупотребата на някои позови антибиотици, се откриват резистентни щамове със съответните мутации. Колегите са изследвали над 326 пациента чрез PCR в реално време, който е насочен към РНК гена за доказване на този патоген, и 33 са секвенирани от тях с съответно изследване на мутациите, водещи до резистентност към рецептор. Всички все пак от тези 33 са установени, че са живия тип, т.е. не са не водят с резистентност към рецептор. Съответно, биогенетични анализи на секвенциите, представени на този слайд, всички са с сложни секвенции и една от тях е депозирана в Световната генбанка като представителна за България. Като обобщение на представените резултати, може да кажем, че проучването обхващат разнообразни групи микроорганизми, механизми на резистентност, които са асоциирани с човешката патология. На базата на тях могат да се предложат персонализирани терапевтични алгоритми, базирани на геномните характеристики на съответните патогени. Валидираните протоколи и алгоритми предоставиха нови възможности за колаборация с бизнеса, както видяхме. Повишаването на инфраструктурния капацитет повиши и годността от посрещане на нови инфекциозни заплахи и пандемични проблеми. И всичко това, което казах, намери излъз в над 25 публикации в престижни научни списания с ЕКА. Благодаря ви. Колеги, продължавам с третия работен пакет, когато става въпрос за инфекции, няма да се интересуват от имунния отговор срещу тях. Това, което ние си поставяхме за цел да разбием и да добавим съществуващите средства за анализ на имунния отговор, да направим една комплексна оценка на имунния отговор в различните му прояви. Протективен, тогава, когато имунната система се справя с съответния причин, или пък патологично променен, първичен или пък вторичен, естествено индуциран поствакцинален, различните фази на остра хронична латентна инфекция, различните локализации, защото най-лесно и достъпно е да изследваме имунните клетки в периферната кръв, но нещата не винаги се случват там. Въвеждайки, разбира се, нови микроинвазивни, високочувствителни методи, предимно инвитро, с помощта на нови биомаркери. И втората група задачи, които си поставихме, е да разработим алгоритми
диагностични, имунотерапевтични, съответно като подход за разработване на нови средства за имунотерапия и имунопрофилактика, за да се възстанови протективния имунен отговор. Както стана въпрос, вече първото изпитание реално за нашия център беше възникналата епидемия от SARS-CoV-2 и всъщност това е малко пренастрой научната програма на центъра, но стана ясно, че идеята е наистина жизнена, защото ние се оказахме в състояние своевременно и изпреварващо да отговорим на тази много възникнала опасност. И всъщност, когато през март 2020 година започнаха първите случаи в България, диагностиката на имунния отговор срещу инфекцията беше изцяло на ниво специфични антитела. Помните, че това бяха комерциалните тестове, това предлагат лабораториите. Нашият център беше първият, който обърна поглед към Т-клетъчния имунен отговор, което е напълно логично, защото вирусите са вътреклетъчни паразити и Т-клетките са основният механизъм за справяне с инфекцията. И още преди да се появят търговски китове за анализ на Т-клетъчния отговор, ние приспособихме всъщност един кит за туберкулоза и използвайки международна колаборация, която вече имахме установена с колеги от Калифорния, също получихме пептиди от вируса и въведохме за първ като нас всъщност анализ и така идентификация на SARS-CoV-2 специфичните Т-клетки. Всъщност това е един поглед върху методологията за анализ на отговорите. Виждате, че Т-клетъчният отговор може да се анализира чрез ЕДСПОТ методите, които са вече търговски и се предлагат от други лаборатории, но много по-богати възможности дава флотостометричния метод, който ние тук сме развили, защото ни дава възможност за много по-детайлно характеризиране на антиген-специфичните клетки в различните етапи на инфекцията. Това, което правихме по отношение на SARS-CoV-2, за да изследваме проспективно големи когорти и от инфектирани индивиди и от вакцинирани, защото спомняте се, че в началото на 2021 година започна масовата имунизация. Беше много така деликатен въпрос, с много въпроси, с много въпрос очаквах отговор, дали ще е ефикасен отговор, дали има смисъл вакцинацията и така нататък. Тук виждате резултати, които бяха публикувани в края на 2022 година от първите групи здравни работници вакцинирани у нас с двата типа вакцини и РНК и векторна вакцина. И нашите изследвания даваха доста практически информативни резултати. Установихме, например, че се пълва първата доза с силно вариращи нивата на протекции са необходими действително 2 дози, за да се установи 100% наличие на неутрализиращи антитела, че напредналата възраст има негативен ефект върху нивото на протективен антитялов отговор, но само при РНК ваксините, докато това не тази зависимост не съществуваше по отношение на векторната ваксина. Установихме едни задържащи се високи нива на специфични антитела, които явно отразяват честите контакти с вируса в обществото. И това, което беше интересно по отношение на Т-клетъчният отговор, стана ясно, че комерциалните тестове, които откриват векторни и вирусспецифичните клетки, всъщност на по-късните етапи, след поне 3 месеца след инициирането на имунния отговор, всъщност голяма част, около 50% от имунизираните вече не отговарят в този тип тестове, но едно модифициране, което ние приложихме за по-дълго стимулиране инвитро, всъщност показа, че панелите клетки са на лице, просто им е необходимо по-дълго време за активация, така че нашата пример беше в тази модификация на метода. По-нататък изследвахме в дългосрочен план формирането на имунната памет срещу вируса. Тук виждате резултати с индивиди с лица над повече от 1 година след контакта с вируса, както по естествено заразени, така и имунизирани. И открихме, че антителата остават доста високи и изотиповете в над 80, съответно 85% от изследваните, като значително по-високи бяха тези хибриди
дадени маркери след стимулация, което всъщност ни дава възможност да открием по-висок процент от специфични клетки. И всъщност виждате, че на практика 97% от изследваните донори отговарят за специфична реакция на тези клетките, срещу 63% само в комерциалния тест. Така, друга специфика за наша област на изследване беше по инфекцията с SARS при хив популацията, защото по принцип това е един контингент, който се проследява от нашата имунологична лаборатория. И в условията на пандемия възникват много въпроси. Първо, как ще потече инфекцията при тези хора в година фона, ретровирусната терапия, има ли смисъл, как ще отговорят на ваксините. И това, което ние установихме, хубавото беше, че тук в бяло виждате група А, хив-позитивни лица, които са вакцинирани, група Б, които по естествен път са се срещнали с вируса, преболедували се. Хубавото беше, че в двете групи няма съществени промени в CD4 абсолютния брой, в CD4 CD8 индекса, които са основните ни мониториращи показатели. Но по отношение на отговора виждате значителното предимство на вакцинирането пред естествения път на индукция на имунитета. Виждате значимо по-високи нива и на ИГА, и на ИГГ, специфичните антитела и несравнимо по-високи стойности на Т-клетъчния отпор след вакцинация, което беше един мотив за тези хора. Първо, че отговарят достатъчно добре и второ, че е много по-ефикасно да бъдат вакцинирани. И това, което беше интересно, което представихме на 22 година на Международната конференция по СПИН, беше мултиплексово изследване на цитокинов профил след преболедуване от SARS-CoV-2 на ХИВ пациенти. И тук видяхме, че независимо, че CD4 абсолютния брой не се променя съществено, доста цитокини се променят значимо в серума на тези пациенти. Цитокиновия фон има със сигурност дългосрочен ефект и върху ефекторния имунорегулаторен потенциал на тези пациенти в дългосрочен план. Друг принос наш беше по отношение на един подход за характеризиране на дългосрочната имунопамет срещу вируса. Тук ние насочихме изследванията върху стволовите паметови клетки на изчерпващо малка популация периферната кръв, но благодарение на многопараметрова TSO, с което се обзаведохме в рамките на проекта. Имахме възможност така да изследваме статистически достоверно тези клетки. Виждате комбинацията от маркери, която е необходима, за да сме сигурни, че сме ги открили. Става въпрос за специфичните стволови паметови клетки. Ако това е целият пул от CD4 или CD8 клетки, виждате какво съотношение, какво представляват тези клетки на общия пул. Проследяването им най-общо показва, че до 3 години след предадена инфекция те могат да се открият в периферната кръв. И интересно беше, че хората, които са боледували в началото на епидемията, техните CD8 специфични вирусни клетки реагират и на новите варианти. Казано най-простичко. Тоест, един от основните ни изводи беше, че генетичният дрифт на вируса, който наблюдаваме в хода на инфекцията, значително по-слабо се отразява на естествено на Т-клетъчни, колкото на антитела отговор и то най-вече на CD8. Т-клетъчната имунна памет практически не се засяга и може да считаме, че имаме едно прилично имунна протекция на този етап, като в перспектива сега работим върху цеха на протективния имунитет в момента срещу актуалните циркулиращи варианти, вече с пептидни миксове от новите варианти. Друг голям проблем, който ни вълнува доста време и с помощта на Средствата Център за компетентност можахме да развием, това е хроничното възпаление като предпоставка за имунологично остаряване. Защото имунологичното остаряване е един феномен на нашето съвремие. Е страшно много фактори за това ускорено имунологично остаряване. Какво имам преди, че хора в активна възраст между 35 и 55 години имат такива характеристики на имунната система много често, които отговарят на хора на възраст над 60-70. В началото
най-общо казано, нулена резистентност и способност за реакция на нови патогени. Ние изследваме по този феномен в контекста на хронична хив инфекция, защото ви казах, че това са наши пациенти от крайно време. Съвременната антиретровирусна терапия, знаете, че спасява живота на тези хора, на практика продължителността на живота се сравнява с тази нормалната неинфектираната популация, но остават латентни вирусни депа, остава едно ниско степен на имунно възпаление, което работи именно по посока на остаряване на имунната система. Това, което ние правим, да откриваме по-чувствителни маркери и параметри, които реално да отразяват възстановяването на имунния отговор, не само CD4, абсолютния брой, който се оказва неадекватен нито по CD4, CD8 съотношение. Тук пример за два такива маркера, те са фенотипни, какво стометрично ги откриваме. И виждате, че тези маркери на изтощение при CD4 и при CD8 клетките на практика остават значително повишени, независимо от терапията. В червено са нелекуваните, ясно, че те се отличават значимо от здравите контроли хив негативни, но и след лечение виждате тези статистически значими разлики. Т.е. на фона на антиретровирусната терапия имунното възстановяване не е пълноценно. Но по-новото и по-интересното за нас, което започнахме да правим, е, че ние вече слизаме на ниво метаболизъм, имунометаболизъм, т.е. метаболизъм на имунните клетки. Започнахме да изследваме характеристики на митохондрите на CD4, CD8 лимфоцитите и това са първи резултати, които показват, че митохондриалната плътност и мембранен потенциал са значимо повишение при хив лица на антиретровирусна терапия с успех от терапията, независимо от отговора към нея, и корелират в висока степен с тези фенотипни маркери на изтощение, които ви показах. Изобщо това е една посока, в която в перспектива ще продължим да работим. Всички тези елементи на изследване, желязопоноста, за оксидативен стрес, антиоксидантни системи, ендокринална дисфункция на ниво имунни клетки. И то не е само в контекста на хив инфекцията, разбира се. В перспектива в момента работиме така наречения дълъг COVID, който засегна очаквано висок процент от преболедувалите, небезизвестни синдром на хронично море и редица други хронични, латентни, реактивиращи инфекции, които водят в крайна сметка до постепенно изтощение, имунно изтощение, преждевременно устаряване. Така че това е една от посоките, в която ще се движим от тук нататък. Казваме, че ни интересува имунния отговор не само на системно ниво, но и на локално ниво, така че тук имаме някои разработки. Тук ви показвам резултати от някои маркери, които оценихме тяхната приложимост за оценка на имунния отговор срещу инфекции с хеликобактер пилори. Знаете, и рисковете от тази инфекция е доста високото и разпространение. За количествено оценка използвам хемиомисцентен метод, как се помощта на новата апаратура, изследвани са муцин и галектин при една група пациенти с доказана хеликобактер пилори колонизация, такива, които са негативни. И виждате, че имаме тук значими разлики, особено по отношение на муцина, както и някои антимикробни пептиди, дефензин 1 бета, 2 бета, изомелин. И в крайна сметка посоката тук е да се съставят подходящи панели от показателни фактори на мукозния имунитет, за да може в пропелфецис да се, като удобен неинвазивен метод, да се оценява протективен имунен отговор на локално ниво. Един друг пример така за практически насочени изследвания е характеризирането на продуктите от човешка кръвна плазма. Знаете, че интравенозните имуноглобулини в крайна време са техните свойства са ценни за най-вече в условията на първични вторични имунодефицити, но имат и доста недефинирани имуномодулиращи свойства. В случая ние предприехме едно по-подробно характеризиране от една страна на сериите интравенозни глобулини, производството на нашия партньор Глобио, и от друга страна на донорската конвалесцентна плазма, която знаете, че в началото срока на епидемията беше използвана като спасителна
първата силна имунизация при тежка COVID, при тежка SARS-CoV-2 инфекция. И тук интересното е, че на практика тези продукти не са изчерпателно характеризирани нито като съдържание на имуноглобулини различни изотипове, нито като съдържание на цитокини, защото след преболедуване предполагаме, че ще има такива отклонения, нито като съдържание на специфични имуноглобулини. Виждате, че има съществени вариации в отделните донорски плазми по отношение на съдържанието на различните изотипове имуноглобулини. Интересно е, че в сборните плазми открихме отклонения в концентрацията на 25 стотина, които следвахме в мултиплексна система, докато в индивидуалните донорски плазми, което е логично, защото става въпрос за пациенти с различна тежест на прекарана инфекция, имаме доста съществени отклонения. И най-интересно по отношение на специфичните имуноглобулини срещу SARS-CoV-2. Това са интравенозни имуноглобулини. Търговския препарат, виждате как в периода на инфекцията постепенно естествено нараства тези антитела в резултат на безсимптомни инфекции. Явно особено постепенното нарастване на специфични имуноглобулина. И другото, което беше много любопитно е, че на практика 44% от хиперимунните серуми на преболедували ние не открихме нито ИgG, нито IgA или специфични антитела, което ще рече, че ефективното използване на тези продукти изисква предварителното им изчерпателно характеризиране. И един пример за сътрудничество с бизнеса, това, което споменах, което вече по работено почти е изпълнен този договор за ефективно сътрудничество, да въведем и така да оценим приложимостта на един инвитро неинвазивен метод за диагностициране на лекарствена алергия. Знаете, че това е доста проблемно състояние, което е много по-удобно да се оцени по неинвазивен път. В случай става въпрос за един флуоростиметричен инвитро анализ, който измерва гранулация на базофилите след стимулация инвитро с алерген, в случай медикамент. И е много подходящ за пациенти, които са развили тежки реакции след прием на медикаменти, когато диагноз не може да бъде поставен чрез кожен тест, особено при много малки деца. Сега спецификата е, че това е много прецизен анализ изисква, много точно изпълнение на негативните позитивни контроли, за да може да прочетем и положителния резултат, защото е порядъка на 2 до 5% обикновено базофилите реагират. Самите базофили са много малка част от циркулиращите в периферията лимфоцити. И тук виждате резултатите при 78 изследвани донора. 19% установихме специфична реакция и в най-голям брой от случаите тя беше към любимия последно към амоксиклав при 8 пациенти и единични други позитивни реакции към отделни антибиотици. Така че пример за това какво може да предложим ние като стопанска дейност. Приключвам още да давам думата на Уважаема професор Христова, уважаеми представители на управляващия орган, уважаеми колеги, гости, за мен е удоволствие да представя резултатите от четвъртия работен пакет при изпълнение
рамките на изградения център за компетентност създаване на биобанка за патогенни микроорганизми и клинични материали. Всяко сериозно изследване върху етиологията, патогенезата и епидемиологията на инфекциозните заболявания е свързано с набирането на подходящи биологични проби. Биобанкирането или процесът на събиране, обработка и трайно съхранение на биологични проби е изключително важен елемент от биологичните, биомедицинските и биотехнологичните проучвания, както и от съвременната, актуална, коректна лабораторна диагностика. От основно значение за успешното изпълнение на програмата за трансгенерични изследвания е поддържането на централизирана биобанка, която да бъде в състояние да събира, обработва, съхранява и предоставя за референтни изследователски цели на участниците в проекта партньори, микроорганизми и биологични проби от пациенти, съгласно одобрени и отработени протоколи и процедури. Във връзка с това, в рамките на Центъра за компетентност беше създадена първата в страната централизирана биобанка в областта на инфекциозните заболявания и имунопатологията за изолиране, характеризиране и съхранение на уникални патогенни щамове, в това число щамове носители на уникални мутации, свързани с лекарствена резистентност, както и клиничен материал от пациенти в различни фази на инфекциите и патоген-специфична терапия, подходящи за провеждането на ретроспективни клинични проучвания. Клиничните материали, които събрахме, биологичните материали, които събрахме, това са изолирани РНК, ДНК, копи ДНК, плазмени и селни проби, както и друг вид разнороден вид клиничен материал, тъкати, урина, крачка, липо, кръв, насофарингиален секрет. Също така бяха съхранени и депозирани жизнени микроорганизми, бактерии, гъбички, вируси, паразити. С цел създаването на биобанката беше закупена специализирана апаратура, стандартни хладилници и фризери, както и вертикални фризери за ниска температура, осигуряващи акуратно съхранение на депозираните биологични проби, транспортни съдове, дуални съдове за съхранение в течен азот, клас 2 ламинарни боксове, платформа за екстракция на ДНК и РНК. Във връзка с това, към настоящият момент в изградената биобанка са депозирани над 2000 уникални за страната биологични проби. В това число проби от важни за общественото здраве, вирусни агенти, над 500 проби кръвна плазма с ЕТТА от пациенти от ХИВ инфектирани пациенти, над 500 проби от пациенти с морбили, носогърлен секрет и селни, събрани през различни етапи, през различни години и различни епидемични следове. 264 проби от селни проби от лица, инфектирани с хепатитни вируси. Проби от лица, инфектирани с други ваксинопредотвратими инфекции, паротит, рубеола, паровирус B19, носогърлени секрети, голям диапазон от респираторни вируси. Вексите проби, първичен активен материал от лица, инфектирани с ентеровируси. Над 100 проби, селни проби от лица, инфектирани с косиела, парнети, проби от лица, инфектирани с лигенция, пневмония, хламидия, пневмония. Голям диапазон от проби с важно бактериални проби с важно значение, като псевдомонас аерогенозис, Clostridium difficile, Streptococcus pyogenes, причинителят на лаймска болест, селни проби от лица с лаймска болест, Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenzae, Bordetella pertussis, като част от продължение на архивната биологична банка на Национална референтна лаборатория туберкулоза бяха депозирани близо 50 туберкулозни и нетуберкулозни щамове с важно значение в нашето здравеопазване. Също така, много важна роля са депозираните бактериални щамове от особено опасни бактериални инфекции. Това са селни и ДНК от причинители на бруцелоза и доларемия. Също така, бяха събрани клинични материали от различни пациенти с различни паразитни инфекции.
от неспецифични стимулирани лимфоцити в цяла кръв, от пациенти с тиреоидно заболяване, пациенти с протозойно заболяване, също така клинични материали от пациенти с токсоплазмоза. Важни са материалите, събрани за комплексни имунологични анализи. Както казах преди мен, професор Николова, много важно, изключително направление в ролята в работата на Центъра за компетентност. Това са периферни мононуклеарни клетки над 100 от лица с остра SARS-CoV-2 инфекция. Също така плазма, клетъчен изад и положителни лица. Близо 100 проби слюнка и плазма от пациенти с ринит. Какво е приложението на така изградената централизирана биобанка в областта на инфекциозните заболявания? На първо място това е осъществяване на епидемиологични проучвания, сравняване на образираните клинични огнища, възникващи в различно време, на различно място, проследяване на генетичните характеристики на микроорганизмите с проучване на произхода и развитието на епидемичните процеси, усъвършенстване на диагностичните процедури. С така събраните биологични проби могат да бъдат използвани за стандартизиране и валидиране на нови диагностични методи. Разбира се, с осъществяване на научни изследвания, изискващи голям брой проби, всички хора, работещи в областта на науката, знаят колко трудно е именно набирането на подходящи клинични проби, особено когато става въпрос за много центрови международни проучвания. Освен това, поддържането на добра дефинирана качествена банка от човешки и животински клетъчни линии и микроорганизми за диагностични, референтни и изследователски цели за прилагането на външен качествен контрол. Характеризирани съхранения на микробното и паразитно разнообразие за бъдещи приложни цели. Кои са потребителите и настоящите и бъдещи потребители на така формираната биобанка в рамките на Центъра за компетентност? Това са на първо място националните организации, редица научни организации в рамките на страната, които използват и биха използвали така архивираните и съхранявани от нас биологични проби. Това са висшите учебни заведения за разработването за обучение на студенти, за разработването на докторски програми. Разбира се, частния сектор, частни лаборатории, болнични заведения. Не на последно място Министерството на здравеопазването и РЗИ, тъй като тези клинични проби са с важно значение за проследяването на епидемиологията на циркулиращите в страната инфекциозни заболявания. Международните организации, които са наши партньори, това са Световната здравна организация, Европейския център за контрол на заболяванията, редица международни лабораторни мрежи, които са включени в националните референтни лаборатории в рамките на Националния център по заразни и паразитни болести. Това са лабораторната мрежа, морбилия, рубеола, грипната, полиомиелитната лаборатория, лаборатория туберкулоза, разбира се и чуждестранни научни институти, в които благодарение на финансирането на проекта голяма част от нашите колеги успяха да посетят. Това е, колеги. Благодаря ви за внимание. Чухме обобщаващите доклади по работни направления, а сега ще дам думата на нашите партньори. Доцент Ветил Розова ще ни представи откриването на неполярни павилиони в Черноморски води. Тя е представител на Националния ветеринарно-медицински институт. Добър ден на всички. Уважаема професор Христова, уважаема професор Николова, уважаеми представители на управляващия орган по проекта, искам да изразя благодарност от името на Ветеринарно-медицинския институт за възможността да бъдем партньори в този прекрасен проект. Свършите много работа,
влезе много в нашия институт по проекта влезе апаратура, която от държавния бюджет в никакъв случай не би могла да постъпи и да се работи с нея. Много млади хора имат шанс да се развиват професионално и в бъдеще да работят на едно световно ниво. Проектите, които бяха разработени в нашия институт по работен пакет 1, бяха 6 на брой. Това са нови вируси и хепатит А, проучване на видовото разнообразие на представители от род Vibrio и Rhinophyllum с клинично значение в питейни и манни морски води. Също така молекулярно типизиране на листерия моноцитогенез с пълно геномно секвениране и клъстърен анализ, етериологични и физиологични проучвания върху някои остро протичащи бактериални болести при преживни животни с зоонозен потенциал, антракс и листериоза. Също така заразна има и серологична детекция и молекулярна биологична идентификация на Coxiella burnetii в преживни животни. Презентация ще направи по тази тема доцент Симеонов. По работен пакет 2 беше разработен проект за монели, кампилобактер и антимикробна резистентност. Благодарение на проекта беше направено и първото за България проучване на видовото разнообразие на неколедни вибриони в водите на Черно море. Тук е мястото да изкажа моята огромна благодарност към целият екип на Национална референтна лаборатория особено опасни бактериални инфекции към Център по заразни и паразитни болести, за тяхната всеотдайност и за тяхното сериозно отношение и положени максимално усилия при разработката на проекта. Нашия проект беше в колаборация с Института по океанология в БАН, благодарение на които беше нает кораб и успяхме да вземем проби не само от Черноморското крайбрежие, от устието на река Тимодорезово, но също така и от открито море. Ето ги схематично представени точките, които сме обхванали при нашето проучване. Изследвани бяха общо 45 водни проби от различни точки, както и диви култивирани стриди, диви култивирани миди за наличие на представители от род Vibrio. Оказва се, благодарение на проекта установихме, че дивата популация на тихоокеанска стрида стремглавно нараства в водите на Черно море. Тук идва и риска от консумацията на стриди, които не са проверени и пречистени. От общо изследвани над 50 стриди се установи, че по-голямата част от тях са заразени с Vibrio vulnificus и Vibrio parahemolyticus. След повече от 200 изолирани вибриони, 21 вида са идентифицирани с малтитоз. За пръв път в страната се установи наличието на Vibrio asturianus в водите на Черно море. По-късно установихме, че Vibrio asturianus, който е един сериозен патоген по миди и стриди, също персистира както в стридите, така и в пробите миди. Изпитването на антибиотичната чувствителност на 18 патогени за човека щамове Vibrio vulnificus, Vibrio parahemolyticus и Acinetobacter срещу 15 антимикробни субстанции показва, че резистентността към ампицилин е най-висока, следвано от ципрофлоксацин и левофлоксацин. Установи се, че хемолитичният ген при Vibrio vulnificus съществува както при изолат от фатална ранева инфекция, така и в изолати от морска вода, стриди и миди. От тук идва и риска, се оценява и риска за консумация на неизследвани, недобре съхранявани стриди и миди. Както
получат и да продължат. Направена е една публикация по темата с Френската национална референтна лаборатория за пандемичното разпространение на Vibrio astreanus в Европа. Благодаря за вниманието. Уважаема професор Христова, уважаеми представители на управляващия орган, колеги и гости, ще бъда кратък, защото по някаква причина малко по-късно започнахме изследванията и фактически представените резултати са само за последната година. Серологична детекция и молекулярно-биологична идентификация на Klebsiella perneti в преживни животни. Това е темата на мини-проекта, който разработвахме в рамките на големия проект. Потреската, това е заболяване с сезонната антропонозен характер, с етиологичен причинител бригадната интрацелуларна грам-негативна бактерия Klebsiella perneti, като зооноза. Тя трябва да бъде разглеждана в аспекта на подхода едно здраве и трябва да кажем, че ние имаме много добра кооперация с Националния център за разни паразитни болести в това отношение. И тези наши изследвания фактически се надявам да продължат и нататък. Най-общо, понеже говорим за едно заболяване, което до голяма степен е подценено и остава и недиагностицирано, се характеризира с разнообразна клинична симптоматика. При около 60% от хората е асимптоматична форма, 30-40% развиват акутна форма с наистина много разнообразна симптоматика, но при част от хората заболяването хронифицира и настъпват едни такива състояния, които често завършват с смърт. Защо се разглежда това заболяване? Защото като зооноза фактически ние го разглеждаме тук в аспекта, че се предава от животните. С изключително широк спектър от господарени си представители на почти всички класове на животинското царство. При животните се проявява предимно при едри, дребни и преживни животни, които са и условния резервуар за предаване на инфекцията към човека. При тях клинично се проявява с спорадични аборти, но и случаи на абортна буря, раждане на мъртви нежизнеспособни приходи или репродуктивни разстройства, задържане на плацента, метрити, безплодие, мастити. Така че това заболяване има не само здравен аспект, трябва да се разглежда от тази точка, но и от икономическите му последствия. Това е заболяване на раждането. Фактически се излъчва основно при раждане на домашните животни и те са
източници за инфекцията при човека, който се изразява основно по инхалаторен път. Стратегията за контрол на това заболяване, първата стъпка фактически е разкриването на потенциалните източници на инфекция сред стадата. В рамките на изпълнение на проекта ние, говоря пак, казвам за последната година, 2023 година, са изследвани серологично проби от коведа, от овце и кози и също сборни проби мляко, като по този път, чрез серологични изследвания, ние сме установили 112 ферми, в които излъчват патогена. Вече с идентифицирането на тези ферми се създава възможността и е създадена тази възможност и към спрямо тези ферми са предприяти съответните мерки, така че да се намали риска от разнасяне, от разпространение на инфекцията, съответно се провеждат профилактични мерки вакцинация и се уведомяват здравните власти. В част от тези случаи можем да кажем, че след уведомяване на здравните власти се оказва, че хора, които работят или са близо до тези ферми, са заболели от подреска без това да е било известно. Възможността чрез проекта и закупената апаратура чрез проекта позволи интензифицирането на молекулярно-генетични изследвания, PCR, които провеждахме с различни примерни групи и установихме в 7 случая, говорим за последната година, положителен резултат в плаценти, в мляко и така нататък. Възможността да демонстрираме тази електрофореза също е благодарение на проекта, благодарение на апарата за трансилюминатор с фотодокументационна система, закупен чрез този проект. И възможността да се работи с тази апаратура за провеждане на изследване не е единствената възможност и полза от нея. Другата голяма полза е това, че за работа с тях бяха обучени млади служители, което гарантира приемственост и устойчивост в продължаването на тези изследвания и използването на резултатите от тях, резултатите на дисертационния труд ще позволи тяхното личностно и академично израстване. Изследванията продължават и нататък. Благодаря. Така е. Изследванията трябва да продължат във всички направления и затова гледаме вече с малко повече, как да кажа, самочувствие към следващия проект за следващия програмен период. А сега, колеги, ще чуем представителите на Института по микробиология към БАН. Веднага искам така да отворя скобата и да кажа, че всички те бяха готови да се представят, но аз ги ограничих до 2 презентации, така че имат много повече какво да покажат. Първо професор Данова за полезните бактерии и след нея главен асистент Илиян Манойлов за конструирането на ваксини. Уважаема професор Христова, уважаема професор Николова, представители на управляващия орган, скъпи колеги, изключително ми е приятно да съм тук в тази зала след няколко години на работа съвместно с вас и няма как да не започна с благодарност
обаче се сетихте, че в природата има едни естествени механизми за борба с инфекциите и ние от 25 години работим и бяхме поканени да бъдем част от този чудесен проект. Именно благодарение на финансирането от Центъра за компетентност, пробиотичните бактерии намериха своята изява в борбата с патогенните и с причинителите на инфекции. Едва ли има човек в залата след тези прекрасни презентации, включая и не специалистите, биолози от управляващия орган, които да не се убедиха, че Центърът е позволил да изучим лошите бактерии, тези, които най-често ни разболяват. Разширени с възможностите за идентификация с най-съвременни модерни методи, въведени са също така контрол и наблюдение на различни заразни и паразитни заболявания, бърза молекулярна диагностика, генотипиране докладваха колегите от КМАР и от вирусната лаборатория и най-вече биоинформатични методи, т.е. ние сме видими в световната картотека от инфекциозни заболявания и всичко това ни позволява да познаваме лошите бактерии. Всички от тези, които в нашия микробиом предизвикват една уникално състояние дисбиоза, което е в основата не само на инфекциозните и на неинфекциозните заболявания, социално значими, каквито са алергиите, диабета, онкологичните заболявания. И именно тук, благодаря колеги, че всъщност ние с добрите бактерии, познавайки вече врага, можем да се окажем полезни. Тоест ние ще търсим генетичните и биологични основи на противодействието на лошите бактерии, като част от процесите на естествена защита на организма, както и процесите на патогенеза и онтогенеза. Всичко това обоснова нашето присъствие, така да се каже, в работен пакет 1, идентификация на микроорганизми, анализ на циркулиращите в страната патогени, като стремежа е подобно на добрите бактерии в микробиома да работим съвместно с инфекционистите. Защото виждате, че симбиотичните и дисбиотични процеси в микробиома създават огромно количество, над 200 медицински проблеми. Тази съвсем малка схема, която вие виждате на екрана, показва колко много заболявания са свързани. Тоест, врага на нашето здраве, унищожители на нашето здраве не са единствено болестотворните бактерии, но те са причинители на тези дисбиотични промени, които могат да доведат до сериозно разболяване. Ето защо ние насочихме на нашите усилия и колаборация с колегите от НЦЗПБ и в бъдеще ще работим и с ветеринарно-медицинския, да разпознаем взаимодействието между патогените и бенигните микроорганизми като основа за нови стратегии в борбата за преодоляване на тези нежелани инфекции. Благодарение на тази дългосрочна програма, всъщност основните акценти в нашите резултати са по доказване на активни млечно-кисели бактерии, които са антагонисти на клинични мултирезистентни патогени. Това е основа за връзка с бизнеса, защото фактически намирането на нови активни вещества, а те се продуцират по естествен начин от пробиотичните бактерии, е също начин да подсилим и да превентираме разпространението, да подсилим терапевтиците и да превентираме разпространението на антибиотичната резистентност. Търсиме така наречените пробиотици, които са хит на пазара на пробиотици, с които естествено се продуцират, за да можем да бъдем по-здрави. И не случайно съм дала тази семпла картинка, тъй като това са първи резултати с лабораторията КМАР, където изследвахме наши лактобацили срещу мултирезистентни и панрезистентни клинични изолати. Насочили сме вниманието към слабо проучени хабитати за намирането на български щамове естествени антагонисти. Това е също един важен научен резултат, защото доказва колко е важна традицията в употребата и консумацията на функционални храни и колко важен аспект може да разработва Центъра за компетентност, помагайки да се правят нови технологии, внедрявайки естествени, активни субстанции, които работят за здраве. Не на последно място, голямо предизвикателство за нас е намирането на постбиотици, които да могат да ограничат факторите на вирулентност. В тази връзка и в резултат на първата ни действително реална колаборация давам единствена първата ни публикация съвместно с лабораторията КМАР с доцент Иван Иванов, като тя е резултат от изследване на
генетичните и биологични основите на микробна активност. Спряли сме се върху естествени български изолати от уникалния български продукт кътък и може да видите целият единствен резултат хитмап диаграмата представя какъв висок процент на инхибицията има срещу клиничен щам псевдоном сайрогеноза, а най-важното е, че ние разпознаваме механизмите, виждате колко различни механизми имате върху бариерни механизми срещу инвазията на патогените. Фактически, търсейки тези активни щамове, извършваме научно обоснована оценка на нови кандидат пробиотични щамове, съгласно критериите на Световната здравна организация и ЕФСА, и благодарение на Мамонитов и на новата съвременна апаратура, ние успешно успяваме да ги идентифицираме, защото няма щам, който без да идентифицира с молекулярни методи да може да бъде използван в практиката. Освен това, тази апаратура в бъдеще ще помогне да работим и в нови аспекти, които вече колегите също очертаха и можем да завършим с практическото им приложение. Ето защо си позволявам с последния слайд да обобщя, че всъщност пробиотиците имат капацитет, те могат да допринасят за оптимизиране схемите на антибиотична терапия и намаляване на негативните последствия върху микробиома като фактор за здраве. Полезната микробиота може да повиши нашите бариерни функции, да реализира чрез изключване на патогени и активиране на вродения активен имунитет, т.е. имуномодулация, и това е един от бъдещите аспекти, който искаме да разработваме, дай Боже, съвместно всички в тази зала. И инвитро доказана активност е създадена за целта моделни системи да бъде транслирана инвиво, което също може да бъде интерес и за бизнеса, и да бъде доказан като работеща ефективна формула. Какви са перспективите ни? По-силни и знаещи научни консорциуми с капацитет да отговорят бързо на новите предизвикателства, породени от появата на опасни патогени, от бързо разрастваща се антибиотична резистентност и необходимостта от нови терапевтици. Млади кадри, защото центърът позволява включването на такива, които да се учат, да имат трансфер на знания, нови научни и стопански проекти, възможност за иновации в технологиите за здраве и функционални и безопасни храни, засилване връзката с индустрията за здраве и нови форми или биопродукти. Благодаря ви за вашето внимание. Благодаря на всички вас, които ето тук съм дал как убивате лошите бактерии след вашите изследвания. Благодаря на оперативна програма и не забравяйте, че нашето здраве се определя от микробиотата в нашия стомашно-чревен тракт. Бъдете здрави! Добър ден, уважаеми уважаеми професор Николов, уважаеми членове на управляващия орган. В днешния граждан, мисля, че всички ще се обединим около това, че сме полазили да мисля за добро. Ние от лабораторията по експериментална имунология се включваме в работен пакет 4, изследване на имунни срещу микроорганизми, специално с неща, които правим от сравнително доста време и сравнително успешно конструиране и изпитване на ваксина. Основните експериментални дейности бяха свързани с генерирането на генетична ваксина, ДНК ваксина в хуманизиран модел при вирусна инфекция. Срещнахме доста пречки, първото, които разбира се беше повод на набавянето на необходимите донори, защото трябваше да изолираме периферни клетки от слизници, които да внесем в имунодефицитни животни, и затова заложихме в рамките на първия етап от изследванията на генетични конструкти, които бяха внесли структури, необходими за експресията на нашите вектори. Впоследствие, когато апаратурата започна да селектирахме подходящите клонове, които да дадат максимално високи резултати, за да можем да преминем на трансфекция вече с еукариотна експресионна система и да изолираме ДНК молекули, които да внесем в експерименталните хуманизирани животни. Резултатите започнаха да излизат един след друг, като това е представителна извадка на база титърът на anti-IP и IgG антителата с различните вектори, които използвахме.
В рамките на самия проект беше закупена доста апаратура, която ни помогна изключително много да повишим скоростта на работата и ефективността, освен двата ламинарни бокса, които са от най-широките в класа, т.е. може да работят едновременно 4 души, един до друг, плюс инкубаторите, фризери, флуоресцентен микроскоп, цяла система, която е за изработване на микроскопски препарати, плюс флуоресцентна микроскопия, система за такава и мас-спектрометър, който много помогна за нашата работа, и система за ЕВИСПОТ анализ. Проектът помогна много за останалите дейности, които имаме в лабораторията, и сега ще представя част от тези проекти, по които ние работим с апаратурата закупена по центъра, защото във всеки един от тях и публикациите свързани с центъра е цитиран, и това е може би едно от най-големите постижения на въпросния център, именно неговото популяризиране на друго място. COVID дойде и с това не се включихме с разработването на ваксина срещу COVID-19. Много се зарадвахме, независимо, че не виждате това, в което сме се зарадвали. Това тук черното, има червени точки, са наночастици, които в рамките само на 6 месеца, заедно с нашата партньора от химическия факултет, в София успяхме да внесем в антиген представящи клетки и посредством флуоресцентния микроскоп, който беше закупен. По центъра успяхме да ги видим. И тези резултати бяха представени на Световния конгрес по имунология тази година, на Световния конгрес по ваксини, и с основата на партньорства с Институт Пастьор Париж, Институт Пастьор Мадагаскар и още няколко центрове. Впоследствие започнахме да работим и с системата за изготвяне на микроскопски препарати. Артритните модели са нещо сравнително ново за нас, но пък, както виждате, препаратите, изготвени с интоксинително синьо или по-цветяване по съхранение или томодиново синьо на големи стави на болни животни, станаха изключително лесни за изработване и тъй като системата е при нас, позволява възпроизводимост на резултатите абсолютно всеки път. Епигенетичните изменения и диетите, свързани с тях, са фокус на нашата лаборатория сравнително скоро и отново микроскопската система влезе в употреба. Получено може да видите черен дроб от животни, които са хранени със специфична диета, и инфилтратите от клетки на имунната система там. Отново проекти, свързани с артрит от млади учени, част от нашия колектив, с подобни осветявания, и проект, който спечелих с миналата година по фонд научни изследвания за генетичния ефект, за ефекта от определени мутации върху имунния статус на животните. PCR апарата заедно с фотодокументационната машина изключително много улесниха работата ни, защото самата машина позволява да бъдат временно по две различни направления. Освен това, че свързаните с нашите изследвания, работим доста в колаборации. Една от тях е с Софийския университет, където виждали сте Лайза Ридър, все пак да го кажем него, че работи на пълни обороти, и машината за ЕВИСПОТ, която помага изключително при установяването на антитела срещу C1 по елемента на комплемента. Колаборациите, които имаме с Медицинския университет София, във връзка с тиреоидита на Хашимото, бяха заздравени посредством купуването на FPLC апарата, защото химерните молекули, с които третираме животните, бяха разкостени, да кажа на език, и можем да видим вече какво и колко има от всеки един техни компонент. Медицинския университет София продължи да ни помага с съвместни проекти и работата ни по отношение на репродуктивните проблеми при хора с автоимунни заболявания също са от значение. Можете да видите наистина много хубави снимки, направени на флуоресцентния микроскоп от хумулусни клетки,
яйцеклетки и яйцеклетки с полярното яйце в рамките на в края на второ биотично отделение, в фаза втора. Това беше възможно благодарение на закупената апаратура. Публикациите, в които тепърва ще бъде споменаван проект, започнаха да излизат в рамките на 23-та година, има две, които са излезли в процес на оценка и още и под ревю са още 3 публикации и до края на годината очакваме още 2 да излязат. Благодаря за вниманието. И аз накрая искам просто, как да кажа, да сумирам това, което чухме и да изразя нашата обща благодарност. Първо имаме ремонтирани и модерни няколко лаборатории за молекулярно-генетичен анализ, за секвениране в тях, за морфологични проучвания с електронен микроскоп. И дори залата, в която сме в момента, аудиторията също е реновирана в рамките на този проект. И виждате, така, тя съвсем скоро работи, сме ни от първите, още повече на Игнажден. Тук посрещахме много хора, дай Боже да е все така пълно и успешно. Тук искам да спомена и закупуването на секвенаторите. Видяхте как имаме секвениране целогеномно на бактерии, на вируси, електронния микроскоп, разбира се, и много още микроскопи, флуоресцентни, светлинни, модерни, апаратура за PCR, всякаква, включително за пускане на паралелно на няколко тестове за различна идентификация. Чухме напредъка, който има както за идентификация, така и за доказване на резистентност, за пълно секвениране на бактерии. Това са, колеги, най-модерните изследвания и една голяма част от тях уникални за страната. Пионерни бяха и голяма част останаха уникални. Така както е целогеномното секвениране, няма други извършени в България такива проучвания, публикувани. Проучванията на Т-клетъчния имунитет, който е много съществено също при вирусните инфекции, пионерно започна в рамките на Центъра за компетентност. Една голяма част от тези тестове все още са уникални. Това са неща, с които се гордеем. Чуте 25% от публикациите са с Q1, което означава, че са в най-добрите списания. Ефективно сътрудничество с бизнеса, подписани вече няколко споразумения, 5, очакваме още 2. Това е практическото измерение на това, което се свърши. Но освен това, това, което постигнахме, е не само вътре във всеки един от участващите институти, постигане на екипна работа, но и екипна работа между отделните партньори. И за това така уверено гледаме и ще стъпим уверено в следващия програмен период. Аз искам с това да благодаря първо на управляващия орган, разбира се, на оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж, на професор Кантарджиев, с който почти поравно си разделихме ръководството на този проект, на участващите в екипа за управление, както и на ръководителите на отделните работни пакети, на целия академичен състав, който се включи, на назначените и участващи млади и изтъкнати учени. И искам на всички да пожелая светли, топли, уютни празници, много здраве, много късмет и с нови